късо изпълнение към Румееш. Удрили пас от Румееш с левия крак, стреля. Точно изпълнение, спасяване. Вадро бълън и ограда. На практика на празна врата. И Вей Румееш с много слаб изстрел. Само че Роберто от колите, но това не се превърна в 18-я за 5. Топката се завъртя далеч, вместо към вратата. Отново пропуска на Баланюк.